И здравейте хора, ние ще играем Counter-Strike и да си изберем първо играч. Ние ще снимаме на телефон с моя приятел и ще се редуваме, ще спираме на пауза, за да се редуваме. Добре, има някакъв лаг. И почваме. Кил. Ние сме двама полицаи срещу 1000. Ако искаш го приближавай, така май ще е по-лесно. Ти ли го килна? Да. Колето в атака сме ние. О, не, имаме 27 живот. Трябва да си дадем живот. Не. Да, кил и се сменяме. Аз снимах то. И готово, сменихме се. Давай, тръгвай. Това е много тъпо, пълно е с терористи. Аз исках да съм терорист. Колко терориста са? Двама. Ние сме двама, така. 2 на 2. Така да сме равни. Мен ме кил на един току-що. Сега сложих кил на тях. Ако ви е замъглено, малко съжалявам, на телефон сме. И сменя. Върнахме се. И продължаваме. Дай да поемем натам. Добре, имаме такъв пистолет. С заглушител да му сложили. Добре, смятам да му сложи. Ако не разбрахте, се сменяме. Добре. Тук. Миналия епизод го фернахме. Тъй като беше тъп. Той, че този без да иска... Спрях клип. Да. Те са там на ярда, демек на атота. Тука? Е тук. Е там, къде мен ме убих. Сега ще идем. Къде е при тунела? Сети ли си? Е тук. Това е наш. Добре, кой пуца? А, за теб! Знам, бе, знам. Не, другото за теб. Знам. Усетих чай. Не усетих, не го видя. Съндък. Добре, кил. Ето го. Той се спамва тука. Пистолета. Кил. Добре, бате. Добре, сменихме се. Има 2 кила и 3 умирания. Добре. 2 кила и 3 умирания. Да. Продължавай. Къде си? Знам, че си тук. И аз съм нуб. Не, това е наш. Добре, само наши се навъртат и пак той е тука. Добре, то само тук се навърта и бой. Решихме да минем и с терористите, но сме само от 2 ченгета. Така че ще станем 3 терориста и 1 ченге. Така че не е много лесно. 2 терориста? Не, 2 ченгета и 1 терорист. Вече няма терористи. Да, само един е. Мани го. Е бил. Кю не го е! Ми опитвам се! Абе, нуб. И ето ни. О, аз това ще го изненавам, той какво си мисли? Ще да гъб в него. Отзад? Ще го изненадаме. И сега ето ни. Спата! Давай! Тук ли си? Той е тук. Йо, бой кил. Добре, то само се спамва и умря. И да видим колко кила. Имаме 3 кила и 6 умирания. Да продължаваме. Там му е база. Спряхме го, за да се уточним колко ще ни е клипа и може да закъснем, ако някой играе. И на ония му е базата там, затова като се спамва. Той само се спамва и ни взима кръв. Добре, този път той ни изненада. Спата! По-гоза. Ето тук беше. Ето го. Айде! Наречете ме луди, наречете ни нубове, но това е хакер. Стрелям го в главата и той не умира.
Това е наша. Това е наше. Той ще пуца мене. Добре, става бой. Бой. Да следваме нашето момче. Ела, бе, къде се изгуби? Майка ти! За теб. Те са двама вече. Добре. Те са двама и както знаете, ние ченгетата сме безполезни. Трима са. Трима! О! Да, и ние спряхме на пауза, но той уби един. О, фък! Мадафъка! И почваме. Мари, бе! Видя как сте плътно? Гледай, ние стреляме плътно и... Гледай. Колко минути? Хубаво, ние станахме много. Ще убием трима. Трима на двама. Баси хакерите. Преди малко бяхме много. Какво са... О... Те са трима и са ни обкръжили от всякъде. Вижте! Презели са ни базата и тъй не можем да играем така. Гледай, само да разчистим терена и се сменяме. Че как моят приятел ще почне. Добре, разчистихме малко. Добре, сменяме. И готово, сменихме се. Малко разчистих терена, тъй като може моят приятел да играе по-добре. Тъй като... Имаме 6 минути и 12 секунди клип. Добре, това е последна игра. Предпоследна. Предпоследна. Чакайте само да разчистим. Предпоследна. Бау, за тебе, пред тебе, от мене. Да разчистим малко. Добре, вече последно. Последно. Спата, чао.